приятели, днес ще си хидратираме ръцете и лицето. Защото аз обаче имам много пъпки тук и тук обаче имаме тук. Имам прекалено много пъпки, така че да продължа. Първо ще си сложим от ето този крем, който е за лице. Наистина е за лице. Това почти няма вече да е. Но понеже аз съм Козирог, работохолистката зодия, най-работохолистката зодия. Май да се развивам, да изкарвам. Така. Размазваме и слагаме. Добре. Иска ли ти се да намериш мъж, който да бъде врата за теб и главата за теб? Или смяташ, че може би това е кауза първото? Пробвала съм. Не е моето. Така, сега ще започна с... Чакайте малко да се откачая, защото много... Защото много ми е топло, хора. А пък я след малко ще си пръскам едно нещо на цялото ми. Не на цялото, а на ръцете. Така... сега чакайте само, между другото, знаете ли, че видях едно момиче от 6-ти клас май, такова, да пуши. И я видях в училище, като бях жене, сега се прибрахме, защото аз се прибирам на обяд. И затова... Разбира се, това мъж, той трябва да изяви своята позиция, но и аз обичам да си изявявам моята. Да, ние го видяхме и да ще стигне. И госпожата даже изискара толкова малка от 6-ти клас. От 6-ти клас да пуши. О, майко. До сега наистина бях в училище и... Тоест това беше номинирано. Да си говорим истината вече. Много свободно да говоря за номинация. Чакайте, че това ми е жилетката чак, че направо умирам от студ. Между другото вече има сняг, защото ние сме в София тук. Сме в София. Така... Другия крем е за ръце. Ползвам го от малката, защото мирише много хубаво. Така че... Виктор е изключително Айде бе, ура! Той се смее след 2 минути плаче, след 3 минути откача. Много емоционален, докато аз съм много по-равновесен. Стига бе! Стига бе! На мен е много... Ма не, много върви нещо. Кажа какъв човек срещу мен. И той някак си намери като... И нейния за ръце. В мен, защото в моменти, в които той е бил емоционален и реагирал. И мирише хубаво, много хубаво. Човек, който му е давал спирачки и всъщност му отваря очите как е изглеждала самата ситуация. Защото не мирише хубаво, а моя за ръце мирише ужасно. Въпреки, че е за ръце, аз го ползвам и даже съм си го откраднала. Изявяване на мнение. Все пак, когато си 24 часа или човек не бяхме буквално 24 часа с него заедно, всичко прави. И това пак е на малката, понеже аз събрах да си купа. Ето това... Не, първо ще си сложим едно нещо пак. Парфюм и то пак на малката. Вижте всичко на малката. Ох, мале хора, мирише много хубаво. Ай, не мога да го отворя сега. То крем. О, не, трябва ми спешно нещо. Трябва ми да го отворя. Аз никога не съм налагала задължително моята позиция върху него. Даже има много случаи, в които той е бил на много по-различно мнение от мен. Много хубаво. Бе, хора, това не може да пръска. Смяташ ли, че той успяваше да заяви своята позиция
бъдейки около теб и осъзнавайки, че всъщност ти си много голям лидер на беше приятно да следва стъпките ти. Да, така, Той по принцип е на малката. И сега, другото пак е на малката. Едно такова за ръце, да ви казах. Блести, между другото. Може би емоцията му към мен Та тъмнина. затова той толкова много се слушва в моите думи. Но въпреки това, смятам, че успяваше да изявява позиция. Разговори Хора, вижте. нас, в които той ми казва, добре, То не се вижда много, ама... гледна точка на нещата. Не си правя. Стигали сме до неговото мнение. Аз се съгласявам с неговото мнение. Така че... Еми хора, хидратирахме се и сега може да ви кажете, добре ли изглеждам? И хора. Аз съм се повлиявала от него. Сега обаче. Аз съм много по-крайна от него. С този маркер да ви предупредя, защото утре ще имам фен среща. И способен да се върти по-емоционално. В Плевен, в мола, ще има една сцена. Да сте там в 10:00 сутринта. Ако сте будни, ако искате, обичам ви и ще подпиша.